Здравейте, приятели! Време е за втория епизод от тази кариера, която се надявам да ви харесва, да бъде успешна и да ги мачкаме наред. Нямаме green screen, защото сме си дали готините светлини на един човек и в момента няма да е яко с green screen, затова си пускаме мача директно срещу Етър. Играеме така, че да видим първо да помислиме малко над състава. Приятели, добре дошли от стадион Ивайло в Велико Търново за срещата Етър Локомотив София. Малко публика на трибуните на стадион Ивайло, но това не бива да ни притеснява. Ние трябва да покажем на какво сме способни. Днес за нас ще направи дебют Антон Караченаков, в стартовия състав се завръща Пламен Крачунов и нека видим какво ще се случи. Съставът на Етър: Господинов, Диогеров, Скерлев, Купенов, Пехвиливанов, Дос, Кацаров, Станев, Мартинович, Бояш и нашите: Василев, Мики Орачев, Пламен Крачунов, Василев, Шокоп, Филипе Профета, Траянов, Караченаков, Александров, Диков и Белтраме. Излизаме с три от новите попълнения, които са през този сезон. Възможност сега за Етър. Браво там за добрата намеса в защита на Орачев. Но след тази грешка на Траянов, домакините атакуват! Домакините атакуват! Тук ще има нарушение! Василев извърши това нарушение и ще получи картон. По-скоро предупреждение, но фалът е в много опасна близост. Нека видим още веднъж. Ето го това влизане, но нямаха избор там. Нашите играчи трябваше да противодействат. Много опасна ситуация. Стефано Белтраме застава на стената. Добре, късмет. Слаби сме при статичните положения, трябва да внимаваме изключително много. Допуснахме вече грешки от началото на сезона при статични положения и това ще се случи и сега. Василев спаси. Ето го! Не го! Пропуск. Но отново се затвърждава тезата, че трябва да работим. Край на първата част, тежко първо полувреме на стадион Ивайло за нашия отбор. Полувреме, през което нямахме нито една възможност. Повече подавания, повече спокойствие ни трябва, за да се умеем да спечелим днес нещо. Браво за този пас на Белтраме! Диков с удар! При добавката може да стане страшно. Не, късмет. Късмет за Етър. Първата ни възможност идва в 50-та минута. Ето го това подаване на Белтраме. Тук Диков нанесе удар, но право в ръцете на вратара при добавката номер 14 бе съобразителен. Стефанов. Караченаков. Възможно за Караченаков да стреля, след това да видим. Какво е това изпълнение там, така и не разбрах. Трябва да бъде спрян. Прекалено много се забавиха нашите играчи и не можеха да го спрат. Този удар не беше безопасен. Семерджиев влиза на мястото на Траянов. Малко повече свежест в халфовата линия. Диков. Антон Караченаков. Възможно за нашите. И какъв пропуск. Какъв пропуск пред Караченаков. 82-та минута. Можеше да се окаже златна за нашите, ако не беше този пропуск. Ето виждате начина, по който атаката беше организирана. Тук беше длъжен нашият играч да отбележи. Лишини от победата. Има още малко време до края. Да видим дали ще можем да направим нещо. Семерджиев към Белтраме. Нова възможност за нашите. Подаване към Диков. Той трябваше тук да вкара. Какъв пропуск отново. 85-та минута. Дали Стефано Белтраме не трябваше тук да търси сам гола? Предпочете да подава към Диков, но той пропусна. Страхотна намеса на вратара на Етър. Корнер. Този удар с глава не намери очертанията. Господинов е герой към момента.
И това е края на срещата. Стадион Ивайло не видя голове през тази среща. Нулево равенство, за което Локомотив София трябва да съжалява. Ето е статистиката от матча, приятели. Трудно е началото на сезона за нас, но ние не бива да се отказваме в никакъв случай. Дори напротив, трябва да се нахъсаме още повече. Виждате останалите срещи. ЦСКА не може да спечели на Българска армия срещу Дунав. Ние сме чак на 16-та позиция, все още нямаме победа. Но е прекалено рано за каквито и да било сметки. На първо място е Левски. Добре дошли, приятели, у стадион Локомотив в надежда за дербито Локомотив София Берое Стара Загора. Нашият отбор все още търси първата си победа. Много тежко начало на сезона за нас. Имахме проблясъци в играта си в определени моменти, но мал шанс ни лиши от това да запишем победа до тук. Днес, срещу състава на Берое, сме длъжни да търсим точно това. Начален съдийски сигнал. Шоко. Центриране на Шоко! Точно пред главата на Диков беше избита топката. Тук трябва да се намесим в защита. Мартин Камбуров с топката! Не бива да подава! Късмет, изчистия! Добре! Страхотно изчистване в защита. Край на първата част. Нулево равенство. Бих казал, че това е едно скучно първо полувреме. И трябва да направим някакви промени, за да изострим атаката през второто полувреме. Малко повече свежест ни трябва. Атака на Берое. Много опасна тази атака и това е гол. 1-0 за Берое в 50-та минута на срещата. Нашият отбор рухва психически и физически. Берое атакува отново. Там добра намеса на Пламен Крачунов в защита. Но отново не можем да изнесем топката в по-предни позиции. Добро изчистване там на Василев. Добро е подаването към Караченаков. Той с възможност да намери там Диков. Не. Възможност за Берое и това е край на матча. 2-0 за Берое в 85-та минута. Това ще бъде всичко, приятели. Съжалявам за тази поредна загуба. Но просто нашият отбор все още не е добре сработен. Има нови попълнения, които все още не могат да намерят своето място в нашия отбор. 2-0 за Берое Стара Загора. И те си тръгнаха с победа на стадион Локомотив. Само една беше възможността през нас. Останалите срещи, виждате ги на вашите екрани. Ние сме на 16-то място. Добре дошли, приятели, от Пловдив. Спортен комплекс Ботев 1912 за дербито между Ботев и Локомотив София. Страхотна публика виждате тук в Пловдив. Ентусиазирана, страхотно време за игра. Нашият отбор все още търси себе си в FBET Лига. Все още не може да вкуси победата, но дано това се случи точно днес срещу Ботев. Тук трябва да покажем максимална концентрация, максимално добра игра, за да успеем да спечелим. Срещу Берое бяхме тотално неутрализирани. Само една беше нашата възможност в матча. Не срещу Ботев. Трябва да покажем друго лице, ако искаме да останем в А група. Разиграване до тук на топката от страна на канарчетата. Иван Бандаловски навлиза. Иван Бандаловски с възможност за центриране. Възможност за Ботев, страхотно блокиране на този изстрел. Василев улови. Шоко. Възможност за центриране на Шоко. Корнер за нашите. Оу, какъв пропуск! С
спасяване там на вратара на канарчетата. Възможност за още едно центриране. Атаката, опасността не е. Мики Орачев. Станчев. Възможност сега за него да центрира. Навлиза той. Възможност за нашите. Локомотив София със страхотна възможност, но не е. Пореден пропуск. Днес определено показваме класа, но така и не можем да стигнем до гола. Прекалено много вече са пропуските на нашата сметка. Цели 3 за първото полувреме. Тук за пореден път пропускаме. Нулево равенство, в което Локомотив София играе по-добре от Ботев, но така и не може да намери точния път към целта. Мачове на Локомотив София, за да бъде така сработена машина и да успее да запази мястото си в FBET Лига. Кога ще стане това, надявам се да е възможно по-скоро, но към момента се виждат проблясъци. Да видим сега след това центриране какво ще последва. Пропуск там на номер 17. Добре са обградили своята врата играчите на Ботев Пловдив. Трудно е да се намери път към вратата им, но сега Диков го намира за първия гол за Локомотив София, като гост в 60-та минута идва той. 1-0 за Локомотив София срещу Ботев Пловдив, гол майстор Диков. Ето че нашите могат да нанасят съкрушителни удари. Остава още половин час, в който трябва да покажем на какво сме способни. Ето ги гостите от Надежда. Нека видим още веднъж ситуацията. Много добре разиграна атака, въпреки многото хора, които бяха обградили вратата на Локомотив София. Може би ще центрира, да, прави го, но не по най-добрия начин. Там можеха играчите на Ботев Пловдив сами да си вкарат топ. Три смени и глътка свежа за нашите в търсенето на първата победа. Ботев Пловдив атакува, Ботев Пловдив атакува чрез Бърбоено. Не! Не! Това е 1-1! Пропукахме се в защита, за съжаление. И Бурбаново бележи гол. Изключително нелепа грешка. Ето още веднъж ситуацията. Там Василев като че ли тръгна, след това се върна. И 1-1. Резултатът е изравнен. Нека видим и статистиката от матча. Ето я, тотално надиграхме Ботев Пловдив. Като игра добре, но като резултат можеше и още. Останалите срещи, ние сме с четвърто равенство вече. ЦСКА побеждава Левски в дербито. Ние сме все още на 16-та позиция, без печелена победа. Гостуваме на Септември за срещата. Септември и Локомотив София. Гостуваме някъде в чужбина, в Испания, на хубав стадион. Мач за купата. Ние сме в търсене на първата си победа. Победа, която се надяваме днес най-накрая да получим. Бяхме много близко, на 10 минути разстояние. Но Ботев Пловдив огорчи нашите амбиции с късен гол. Начален съдийски сигнал. Възможно за Септември. Тук ще има може би дуспа. Дуспа или нарушение. Дуспа. Няма как да оспорим това решение, за съжаление. Играта беше за топката, но нека видим още веднъж. Ами да.
Абсолютно има съприкосновение. Друг е въпросът, че може би беше на границата на наказателното поле. Юданов с топката и 1-0 за Септември. 11-та минута. Септември повежда на Локомотив София в матча за купата. Орачев, възможност за центриране. Филипе Профета. Траянов. Диков! И какъв пропуск на Диков! Белтраме му подаде тази топка. Трябваше тук Диков да намери очертанията на вратата, но топката премина в страни от вратата. Филипе Профета. Диков с топката. Към Белтраме. Диков. Диков с възможност за подаване и какъв пропуск там на номер 2. Станчев мисля, че беше това. Възможност за Локомотив и 1-1, 38-та минута. Номер 13 от нашите Александров бележи. Изравняваме резултата в много ключов момент в края на първото полувреме. Ето още веднъж ситуацията. Опитвахме, натискахме и накрая страхотно подаване там и по блестящ начин Александров намери очертанията. 1-1. Отново топката е в Септември. Страхотно там, хладнокръвно действие в защита. Край на първото полувреме, резултата е 1-1. Септември отбелязал ДУСПА, ние изравнихме към края на първото полувреме. Към момента имаме три положения, те имат едно. Начало на втората част. Каква грешка там? Каква грешка там от страна на нашите? Добре, браво. Цели три смени за нашият отбор в 68-та минута. Вкарваме свежест с надеждата да направим нещо повече тук днес. Септември атакува. Страхотен удар тук и 2-1 за Септември. При това центриране отново показахме слабост и Юрданов ни наказва за втори път в тази среща. Ето по какъв начин там Петков не се намеси по най-добрия начин, а в защита също допуснахме грешка. 2-1 за Септември. От тук нататък трябва да гоним втория гол и ние. Диков! Хайде Диков, хайде Диков! 2-2! Локо София се връща в матча и изравнява. Локо София възкръсва 81-та минута. Играчите на Септември са нервни, защото предвкусваха победата, но Диков ги спря. Ето го това подаване тук на Стефано Белтраме, точно на ръба на засадата беше Диков и тук нямаше как да сгреши. 2-2, Локомотив София показва зъби днес. Септември атакува. Стефано Белтраме сваля за Диков. Той към Стефано Белтраме, Белтраме с възможност да реши матча и го прави! 2-3! 85-та минута, Стефано Белтраме, бившия играч на Ювентус, решава матча по блестящ начин. 85-та минута, дано да се окаже златна за нашите, Галев капитулира. Стефано Белтраме, този страхотен играч, който привлекохме. Ето го подаването на Диков. Там Стефано Белтраме се бори до последно и с левия крак нанесе този съкрушителен удар. Атака на Септември и удар и топката е във Василев. Трябва да успокои той играта сега в 91-ва минута. Стефано Белтраме добре се пребори за високата топка. Диков към Вачев.
Вачев с пространство да центрира. Там намесата на Галев не беше добра, но Септември няма възможност да направи атака и победа на Локомотив София. Страхотен обрат от страна на Локомотив София. Стефано Белтраме, Диков и Александров показаха блясък и ние спечелихме първата си среща за този сезон. Тя идва в мач за купата. Тотално надиграхме Септември, но допуснахме два гола. Трябва да се работи в защита. Ето ги останалите срещи за купата. Левски побеждава. Дали има други изненади? На пръв поглед не виждам такива. Ботев Враца побеждава на Дуспи 7-6 Суворово. Ботев Гълбово също са играли Дуспи. ЦСКА 1948 пада с 0-4. Лудогорец бие само с един гол Янтра Габрово. И ние продължаваме в следващата фаза. Следващия матч ще бъде на стадион Локомотив в Надежда срещу Арда Кърджали. Приятели, не забравяйте да дадете лайк, да се абонирате и продължаваме напред. Нека погледнем какво се случва в нашия отбор. Прекалено много оферти към наши играчи, но никоя така не ме удовлетворява. Скаутите, дали можем тук да привлечем някой, не виждам и такива възможности, дали някой би желал да дойде при нас. Да, всъщност този играч на Галатасарай, който е на 18 години. Е възможно да подпише при нас. Нека видим дали ще можем да го привлечем. Това от мен, приятели. Благодаря ви, че гледахте. Чао, до нови срещи. Ще се видим пак. Обещавам, много яка кариера.